Абе, Лапе, ти не си бил замислен още когато сме играли тия игри. Абе, може и да не съм, обаче сега ще я разцъкам. Я да видим сега. Крейс. О, теглото пежо. Сега само трябва да разбера как мога да си случвам. Как мога да upshiftна. Оп. Добре, разбрах. Ауч. Upshiftвам, не мога да взема завоя, защото съм първолак. Нямам книжка още, така че ми е простено. Ей, това ма замина, ама той с Форд фокус, значи пали. Наистина да гледаш и да играеш такова нещо си е различно. То с Форда току-що ми помели предницата и ще му... Айде! Победител! Между другото, искате ли този компютър, на който сега играят, да го подарим на някой от вас? Пишете долу.